12 и той е пич. Вижте го, Ето вижте си го. скукуригъл! Ето го, ето го. Пиксел Чо БГ. Пиксел Чо. Заради той ще телепортира при него. Али! Казах ви, че ще телепортира. Бати, толкова може да прави така, бе? Защото е мембър, ти глух ли си? Да, има... то цели мене, бе. Ще ги снимаме от тук. Пишко умрела, те сега ще застрелят. Така ще ги снимам. Ето го Си мембъра, видял го, виждам го. Ето ги Пиш, Али, това с какво ме бия? Не е честно. Умови. Гледай колко живот съм отзел, нула. Не бе, не ме би, бе, снимам. Пус ме бие. Бати, толкова, като е така бие, бе. Ето ти. Махай ми се. А къде ми е стрелата? О, мага, една стрела има у мен. У мен има два стака, Една 31. стрела! Това беше вечна стрела! Не, лъкът има безкрайност. Мога, дай ми стрелата. Добре, знам хотела, бе, разкарай се, бе. Заедно ти тук го направи. Но има още. Мога, не имам ли една стрела? Напишете му як е хотела. Така и пастърка. Ето ви, зари, какво се е служил на главата. Майко, то ме бавно сърва. Кикнате. Ти си виновен, Милена? Да, това беше боя и